Майнкрафт. Започвам поредица на Майнкрафт. Сега се правим свят. Само момент, че напиша. И да. Така, в Let's Go. Режим на играта оцеляване. Настройката само ще се включвам едно бонус съндъче така. И се включвам създаването на играта. Така, сега чакаме да ми се създаде терен или играта, както го наречем, няма никакво значение. Сега те ще питат, мисля да си направим някаква къща, да започнем поне с къщата. Може да не е цялата, но убежище така горе-долу приблизително добре горе-долу, така идеално. Шегувам се. Сега пускане на играта вече. Само ще докато пани на земята. Така нататък. Добре, ето на играта вече сме. Тук с пускането и паднахме до овце. Те са доста важна част от играта. И пилета, ето тук е съндъка. Направо го бях забравил съндъка. Сега да вземем какъвто има в него. Така. Идеално пила. 3 пръчки. Така. 4 ябълки. И съндъка да се вземе. Така. Паклите. Така. И някъде тук да си направим къща. Само че така. Нататък има акациови дървет. Опа! Какво нещо? Последния момент го видях тук още, но не е толкова след това. Нататък има акациови дървета. Мисля там горе да се прави къщата. Само да се изкачим там, как ще се качим. Сега тук отстрел ще виждате въглишния. Така. Сега да отида отгоре да видим. Тук съм. Добре, аз знам къде бяха овцете. Защото те много трудно се намират. В смисъл нещо трудно ми. Ще ми трябва легла за вечерта и гадно става, защото такова е. Так се ми трябва да овце. Така. Добре. Стори ми се нещо. Така, добре. Мисля, че тук е доста добре. Доста добре място. Виждате, има и пиле. Така, само да се отгледам. Така горе-долу. Така добре. Мисля е тук отдолу да не видим за последна къща. Тук ще направим за последно. Така добре. Сега да вземем пясък, ще направим колко така не да са достатъчни. Сякаш ще ни така малко с зорска така малко. Сега само малко. Така добре. Опс, там виждаме на къща. И мисля да е не една доста. И мисля да ги превземем и да ги направим наши. Изградихме доста добри къщи, или поне да си направя до тези къщи, или поне едната да взема. Ще ни бъде доста от помощ. Няма никой и да се намери. Ще ни бъде доста полезни. Така, тук да видим какво има тази градина. Това добре идеално, але чакай да паним лос. Изкъпахме се в градината, тук мортики има, тук някакви други глупости. Тук мяраме се, че някой има, оле, тук е цяло село. Ето ги тия миньоните, лопс, какво става да расте. Идеално и тук направо. Тук е джакузи. Лопс тук, оле, какви работи, оле, какви хубави работи, оле. Така няма да попълним нищо тук. Те не направят тия хора нещо, само разглеждам хора спокойно. Тук две печки. Сега тук да видим къде какво има. Легло има ли? Тук няма нищо, идеално е. Така добре, и супер е просто.
Така да видим какво има. Оле е съндък, така, тук в този съндък няма нищо. Така, добре. Сега да видим тук къде какво има. Така, тук не сме влезли. Как се влиза тук? Оле! Достъпната къща, бе. Така няма влизане тук, това е решено да не се влиза тук. Така, тук какво има? Нищо няма тук. Така, добре. Аз се сгубих направо тази голямата къща да видим какво има. Тук за 200 човека. Така, тук няма нищо. Чакай само все пак да видим какво има. Къде се влиза тук? Няма врата тук. Тук е на 14 тук. Сега да видим тук какво има. Нищо няма, само книги има. Запъсвам тези книги. Така, тук да видим къде какво има. Така е идеално тук. Legal C, ако има. О, не, няма Legal C. Така е, защо е затворен. Така, добре. Тук какво има? Така. Няма нищо тук, само някаква маса азорска. Чакай да видим той кладенче. Опс, няма да падаме. Така, тук има 200 човека, сигурно такива джуджета ли се водят. Мисля, че дадахме там и не знам дали сме разгледали всичките къщи, но не вярвам да има легла, защото те не спът. Така, сега тук да се сгодим една къщичка, опс тук, идеално. Така, добре, няма тук да влизаме. Не, тук ще сгодим една къща, така, добре, горе-долу се разпитично. Малко така е така оставила и на следващия ден ще превземем тия другите. Или не, още сега ще видим за какво друг ден. Но сега ги превземаме. Видим сега, там сам съндъка ми хареса къде какво има такова метални работи, някакви златни хрови. Такива диамантини. Сега ще видим май шука беше. Оле тук на 2 етажа къщата. Така, тук са ни влиза. Кой като тебе печага? Ти нямаш вход, нямаш изход. Това не е ще време. Така, телефона на батерията ми пада, но се извинявам за такъв звук. Но какво да направим? На домашната видеото ще видите, защото някакво пищи. Пип, пип. Няма сега вече тук. Оле, няма нищо. Мисля се, че има някакви работи. Така. Гледам тук не се ли качва? Чакай. Най да влизаш. Оле, тук какво сте тук? Оле. Това съм златни килочите. И то трябва да убия това, бе. Така, влизате. Давайте, един по един. Сега, моля се, не събудете. Така, тук няма нищо. Така, втория етаж, така, то няма втория етаж. Сега тия ще ги убием, мисля, че трябва да ми дадат тези работи. Това някакви такова, така. Така, ето го съндъка с диамант, мален има. Ево, така, кончето, така. Оле, ще... Така, те е ясно. Оле, майче насам идват. Обрагите, няма нищо против. Хубаво ще... Що нямаш нищо против? Оле. Що нямаш нищо против? Няма се караме спокойно печага. Спокойно, няма се караме спокойно. Всичко е наред. Така, спокойно, няма проблем. Тук не да им вземе къщата, то... Не, няма, да се направим собствена къща, спокойно, не притеснете. Сега ставям това конски шлем. Какво е това? Оле. Какво беше? Диамантен? Конна броня. За какво ми това си? За конете. Ама знам какво ме чака. Камъни. Сега тук да убием един-двама, да видим май, че трябва да ни даде нещо. Този шлем го слагаме на главата. Така да ни брули. Така е много хубаво. Така добре, идеално. Опс. Сега това какво ще правим? Опс. Нищо не ми даде. Вик няма ли да дадете тя? Чака. Леле. Така, добре, няма проблем. Всичко точно, сега така. Може тук яйце, чакай да го пресна яйце да видим. Ще има ли пиренце или няма да има пиренце? Няма да има пиренце. Така, добре. Сега да съм и самим в някаква къща, тук така е горе-долу. Опс. Не.
Не мога да се кача тук. Добре, как ще да е. Тук сега съм така. Тук е... Добре, тук виж, има хартия, някакви други работи, но защо не ми дам, не знам. Като го бие. Така, добре. Сега тук ще се настаним. Оле... Това да пасеш. Шпилам се. Така... Сега да си направим някаква малка къща. Да не стоим при тези зомбите или които са там. Миньончета, не знам какви ще да са. Сега тук си изравам някакви дъбчица, се настаним перфектно така идеално, опс. Така, го забравихме да се направим хора. Много страшно, спокойно. Под контрол, така. Там пустината ще им, там е по-хубаво. Сега да сега тук така. Така сега с това мишен се гранатата над зомбите и друг глупости, затова се скупа така една дупка, така да се горе-долу. Така, затваряме си тук така едно хубаво. Сега ще така се отворя. Тоест диамант. Какво беше диамантина конна броня за коня, не знам. Пишете в коментарите. Но ще се радвам да ми кажете за коня. Той го обрахме на хубаво така, дебилно. Пак да си му мислят. Сега ще гледаме така дали има зомбите или няма зомбите. Тръгна да ми нападат зомбите. Чакайте малко, забравихме на между история. Така, идеално. Сега тук само така да си преградим. Да не могат да наудрят, така. Ще сложа две такова, така. Опс, така, шварц. Добре, идеално, просто няма как да бъде по-хубаво, така слагаме такова. И от уния стрелците, дете с лъковете, ако тръгна да настрелят, слагаме тук още едно такова. И не убият случайно. Сега този епизод не ще направихме, ама много спокойно, не се притеснявайте, другия ще почнем вече да си правим къщичката. След малко ще приключим епизодът, защото няма какво да гледаме. Важното, че намерихме диаманти, някои ябълки, такъв някакъв шлем. Диамантената конна броня не знам за кой се ползва, но ще се радвам, ако ми кажете в коментарите да пишете. Много ще бъде радостен така, нали, да разбера за каквата броня, дали е за кон, за истински кон или за нещо друго, не знам, дали да го язя. И друго искам да го питам, дали конете могат да се язят на играта, за да знам дали да се търся кони и как да направя, ако нещо трябва да се направи. Моля, пишете в коментарите. Така. Доста добра къща. Да видим да излезем навънка. Виждате, това доста добре работи, защото смисъл такъв тъмно е. Смисъл не е, че тъмно е, това светле. Колкото знам, не идват близко зомбите, но пак си идват и тъмно там, вярно дясно, така. Там отсреща има един такъв с лък. Опс, не там, бе, мале. Така. Там отсреща има един. Намерихме си железен меч. Убиваме примерно нещо. Така, идеално. И мисля това да бъде за този клип. Надявам се, намерихме в тея да ви е харесало. И това е.